Здравейте, маняци, бати Казино канала. Да, правя едно кратко видео, няма да има интро, няма да има аутро, няма да се занимавам да режа. Чакай, че натиснах някакво копче. Да, изтриха ми уебсайта преди 4-5 дена, не съм сигурен. Аз разбрах преди, няма 48 часа, нещо такова. Прибрах се от работа преди час и половина. Набързо скълпих един сайт, колкото да има линкове едно друго. Ще го добавя отдолу в описанието или като коментар. Не е нищо специално. След надписа наклона черта, след секунда, да. Има Home, Casino, Donates, 3 бутона за YouTube, Facebook, Instagram, казината. Този път не съм добавил нищо, пичове. Линка, примерно, се клика и отваря линкът едно друго. Който иска може да влезе да разгледа. Нямам време. Едно видео добавих и само да рефрешна за Donate. Примерно ако отворите страницата на Donate, като кликнете, праща ви най-долу и PayBG, български онлайн портфел. Там мога да получавам помощи от вече повече от месец. Не съм правил видео, нямам време да направя видео за донейтите, да кажа специално за PayBG. Много ме мързи, да. А пък да правя видео за донейти е един вид да просят, не съм такъв човек. Но да, някой ако желая ePay, отваря тук едно прозорче, не ви праща директно. Кликате на Open Site и New Window и ви излиза epay.bg, получателят и клиентски номер, описание дарение, 5 лева сума. Да, ако някой има ePay, може да ми прати 5 лева или там левче 2. Няколко желая, не е задължително, просто да кажа. Както казах, от месец нещо съм си отворил такава сметка, не съм се похвалил както трябва. Да, може и в брой на каса EasyPay пак ще ви трябва клиентски номер на получателя, примерно, или банков превод. Също така мисля, че става с, какво беше? ATM, банкомат, не съм сигурен, мисля, че става. Но да, най-важното за това видео е, нямам сайт, изтриха ми сайта и да, трябваше да направя един сайт. За час и 20 минути скълпих тоя. В момента нямам време. Бачкам от 1 на обед до 8 вечерта всеки ден и така ще е до второ нареждане. Бачкал съм и преди, поради коронавируса бяха намалили поръчките, но явно сега пак има работа и бачкаме здраво. Сутринта от 9 до 12 на училище карам, обядвам и се мятам на работа. Да. Не съм записал нищо последните дни. Нямам и готово да речем. Имам, мисля, че 2-3 сесии преди 2-3 седмици правени. Нищо интересно, не съм ги сгубял. Не знам. Мисля даже да не ги поствам. Но да, както и да я пичува, няма ви губя времето. Няма да има интро, няма да има аутро. Това е видеото. Бати Казино каналът с нов вебсайт. Ще сложа линк долу, някой, ако въобще му трябва, да кликне да види. Пича, оставам ви живи и здрави, внимайте с казиното. И да, както казах, няма редактирам това видео. Ето ме мене. Да, живи и здрави. Айде, чао, чао.